Къде са момичетата, бе? Брат, ще ми отцапате кожата, после не знам какво ще правя. Отварят кърците. Жеко. Чакайте, бе. Мале, аз имам най-готин цел. Внимай да не разтръгите. Сакаме гуми, ще ги вземем багажника. Не, бе, ще начапам на човека багажника. Аз тем момичета хора, закарайте ме в Преслав, моля се. Не може. Под храсти страса. Борко, голям мъжец. Значи някой ги взел. Взел ги имам. Айде от себе да си купим гуми, бе. Какво прави човече, бе? Снимаш ли? Не, бе, гледам камерата сам. 25 секунди. Гледай камерата, не пътя, бе, идиот. Айде да има коли. Ай, търсете, аз оставам в колата. Как отваряла? Сега ще ме кара ти да слизам. Виж какво. Аре, на брата, не му отвориш, Жеко.